Здравейте, хора! Аз съм Ичо и това е Minecraft Survival епизод 5. Познайте какво ще правим в този епизод. Нещо, което искахте. Къщурка! Ще имаме къщурка. Сега чакаме да ни се опече столна. Каква е била? Чакай, какво? Добре, сега. В миналия епизод направихме тук това на къщата, но мисля да е по-голямо. Ще ида за край. Ще изкопая края и ще се върна. Аллах акбар. Добре, ето ни след паузата. Имам материали. Имам два цвята. Не, един цвят грей. И доста ме кефи. Ето го. Си го наведим. После ще си го вземем. Хоп. Сега. Какво да представлява къщата? Точно на време. Не мога да се сетя. Ще се върна, когато измисля нещо. Добре, измислих го. Сега ще видите моята идея. Това няма каква да е къща, а къща във въздуха. Та-да! Та-да! Да ви изненадах. Не знам как ми хрумна, но ми хрумна. И така, момичето иде. Ето ни отново. Направих ето тази простотия. Сега да довършим. Мисля, че в другия епизод ще довършим къщата. Добре, хора, това ще бъде всичко за този епизод. Ако ви е хареса, оставете един лайк, абонирайте се, задължително се абонирайте и до скоро!